ден се психираме. Казах как ще протестираме. Тираме. Няма какво да коригираме, завираме, спираме с тия за учените да ги рецитираме. Големи хора сме, хора сме. Нямам нужда от атаки, все едно във втора бора сме. Намираш зора все, не си мисли, че си една на милион, все едно си лора бе. За тебе бях парадайз, рай, 100 плюс Фаренхайт. Във Варна казваме ти, ко са правиш? Всеки път ти ставаш една, да не знаеш. Все от нещо се пазиш, да не би себе си да наиграеш. Но всичко се свежда до едно, затова искам да ми кажеш. Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Първо всичко бе физическо. Държим норми като по-физическо. Обичаш да ми шепнеш тихичко. Звездата си ти, степе космическо. Обаче колко ти трябва да ти напълнят главата с глупости? Да, класическо. Кажи ми кой ти продаде този сценарий, в който ти от цвете превърна се в хербари. Филмуари от януари до януари, достойни случки за мемуари. Ръцете дърпа, възглавници, пенуари. С гласа си мъркаш, разглезени ягуари. Нека само да говорим, нека само да се гледаме. Неща да спорим, не ти искам проблемите. Неща да се затворим, но ако искаш да повторим, само ми кажи. Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Кой го прави най-добре? Кажи ми с кой го прави най-добре, а? Baby.